Здравейте, честита нова година! Нека през тази нова година слънцето бъде с вас, светлината бъде с вас, силата бъде с вас. Нека успеете във всяко начинание, което сте планирали и което е разумно и добро за вас. И ако наистина искате промяна през тази година, не просто предновогодишни обещания, които обикновено след това тихо потъват някъде в делника, направете първата крачка с това да промените нещо с себе си, нещо със своя собствен живот, нещо със своя собствен вътрешен ритъм, със своето вътрешно състояние, със способността си сами да управлявате вътрешните си състояния. Заповядайте на моя зимен практически курс, който е програмиран точно така, че с участието си в него да можете да си създадете устойчив навик, по-добър, за по-здравословен, по-спокоен, по-балансиран живот и да пренесете този навик от зимата в пролета и да продължите с него през цялата нова година. И така тази нова година ще бъде наистина за вас година на успеха.